НАП възстановяват пари, ако фирмата ти е на загуба. Представете ли си, ако го правеха, всички сме се юрнали да си отваряме фирми и да ги фанираме, че да дават пари. Айде сега малко по-сериозно. Ако фирмата ви е била на загуба предходната година и е на печалба тази, може да си приспаднете загубата, като намалите данъчния финансов резултат и да платите по-малко данък. Само е нужно да се отбележи в декларацията. Има и срок на годност. Загубите се прехвърлят до 5 години напред, като първо се ползват най-старите. После не става. С няколко точни стъпки може да спестите сериозни суми. Например, ако сте били на загуба през 2023 от 20 000 лева, но последната година сте на печалба 100 000 лева, може да се приспаднете загубата и да платите данък върху 80, не върху 100 000 лева. И спестявате 2000 лева от данъци. За общи съвети или консултации, знаете.